Ето ни обратно и към събитието, с което се поставя начало на офроуд сезон 2016. Намираме се на националната офроуд среща Стара Загора и приятели. Останете с нас до края, защото има какво още да видим. Това е Янко Тенчев и Златин Латев, един отбор, който участва в националния шампионат на България, трофи шампионата. След дълга зимна подготовка, машината е готова за новия офроуд сезон през 2016. Ще вземат участие още в първото състезание при откриването на шампионата в град Кърджали. Изпитва известни затруднения Янко при опита си да продължи напред по каньона, но все пак няма блокажи на мостовите и това го кара да застава на така наречения кантар, както виждате. Но ще се справи, упорите, не се отказва. Предприема маневър назад, с което насочва джипа точно срещу изкачването и сега предполагам, че няма да му създаде никакви проблеми, за да излезе отгоре. И от втория опит с повече газ и съответно адреналин успя да излезе. Успяхме да заснемем преминаването на вашия джип през канала, който организаторите бяха подготвили като екстрем за деня. Моля те, коментирай го за нас. Как ти се стори на теб? Супер. Много хубаво. Прекрасно. Подготвен е джипа и мисля, че се представя добре. Това, което направи впечатление на цялата тълпа, събрала се да наблюдава представянето ви, беше, че вие не се отказвате. Имаше няколко неуспешни опита, срещнахте малко трудности, но показахте, че можете да го преминете и то не веднъж. Да. Даже се пробвахме назад. А какво се случи с самата машина? Нищо. Машината е здрава. Мога да пробваме даже още един път. Чухме няколко коментара от страна на публиката. Дали ще остане машината здрава, дали ще се включите в траялната надпревара утре? Машината е винаги здрава и винаги по тези шампионати тази година ще се включваме. Затова е правена. Нека Янко да каже. Защото той е пилота. А как решихте да посетите тази национална офроуд среща? Ние карахме едно-две състезания. Разбрахме за тази среща и така. Каква е емоцията, която ви носи подобно събитие, когато не става въпрос за надпревара, за състезание, за конкуренция, приятелска атмосфера? Адреналин, приятели и природа. Обръщам се и към Янко, за да разберем малко повече за този проект, който той е в разходката, която направихме преди броени дни, месец, два. Обяви за този проект. Кажи ни сега вече, когато той е завършен. Проект е... Направихме го така по-хубаво. Улекотихме го. Джипа е вече почти готов за състезания. Казваш почти готов. Какво предстои да бъде правено по него? Амортисьорите искат нагласени и малко двигателя. Трябва да се побара тук-там и... Повече газ, да. Голяма част от машините се счупиха в този канал. Очевидно вашата машина е доста по-здрава. Колко време ти отне за да постигнеш това ниво и тази подготовка на машината? 2-3 години. А тук този джип е правен в село Сусан и издържа тестовете. Гордея се с него. Какво предстои през 2016 пред вас като екипаж? С това събитие, на което се намираме, поставяме сезон, новия офроуд сезон. Кои са състезанията, в които можем да ви видим? И сигурно всичките. Имаме възможност. Това са Георги Радев като пилот и Милен Дечев като навигатор. Те отправиха силна закана към този канал, като обявиха на целослушание, че този джип ще бъде единствения изкачил екстрема. Нека да видим дали ще е така. Георги Радев е с богат опит зад гърба си в трофи над преварите. Дали ще преодолеят този екстрем и какъв е методът за преодоляване, който са избрали, ще разберем след секунди. В момента той все още подготвя джипа, като го насочва. Всички с интерес наблюдават тяхното преминаване. Дали ще успеят да изпълнят това, което обещаха.
Ето го първото препятствие пред тях. Окантариха джипа. Дали ще успеят да го насочат в правилната позиция, за да тръгне? От публиката подсказва, че те продължават назадно. Дали имат проблем с машината? Ще разберем малко по-късно от тях самите. Но предвид звуците, които джипа издава, може би наистина те са счупили своето предно, за останали без него. Ето го и първия опит за изкачване на препятствието. Жора от състезателите, които никога не се отказват. Може би тук те ще използват котва. Тук се включва вече и навигатора и неговата основна роля при подобен тип терен. Точно както предположихме, те извадиха своята котва. Определено този екипаж са истинска атракция за публиката, събрала се около канала. Винаги нещата трябва да се приемат от забавната страна, независимо дали те ще успеят или не. Въпросът е, че се създава едно невероятно настроение. Бурни аплодисменти от страна на публиката за този смел навигатор. В повечето случаи, когато няма къде да бъде вързана лебедка, често се практикува джипът, който трябва да бъде изваден, да бъде захванат за друг джип, който да го изтегли или който да се използва като опора за тегляне с лебедка. Много близо са те и до финала на своето преминаване. Макар с доста опити, много усилия от страна на пилот и навигатор, този джип е вече с двете гуми горе. Посредством лебедка това препятствие бе преодоляно от Георги Радев и Милен Дечев. Определено отправихте едно предизвикателство пред всички хора, които се бяха събрали тук, за да видят вашето преминаване, че ще сте първия изкачил джип. Кажи ни ти като пилот, как премина за теб това изкачване? Това изкачване мина съвсем нормално. Това е все едно смина някое състезание, някое малко екстремче, което показахме подготовката на джипа и най-вече на екипажа също, което за нас е просто като детска игра това преминаване. Вашето преминаване определено бе най-атрактивно. Забавлявахте хората, обърнахте го и от шеговитата страна. Как се чувстваш, когато виждаш толкова много хора вперили поглед в теб? Чувствам се много добре и искахме да покажем, че колкото е по-подготвена машината, екипажа, толкова много по-лесно може да мина това, не като другите да се предадат така лесно и да излезнат надолу. Затова искахме така да покажем, че може да излезнем без никакъв проблем. С една доста, да кажем така, средно подготвена джипка. На какво заложи, че за да изкараш джипа? Заложих първо на леко на джипа, второ лебедка, трето котва, четвърто добър навигатор. Вие останахте безпредно. В кой момент се счупи то? Счупи се някъде на средата на изкачването някъде, но това ни напреценява, защото лебедката е здрава. Също навигатора, като разположи добре котвата, няма проблем да излезнем само на лебедка нагоре. Имахте малък проблем с първоначалното поставяне на котвата. Грешно място ли избра навигаторът ти? Не точно грешно място, просто голям беше склона и малко чува да е вади, но първа, втора все пак излезнахме. С това събитие официално се поставя откриване на офроуд сезона за 2016 година. Знаем, че ти взимаш участие в голяма част от мероприятията. В кои състезания ще те видим тази година? Ами с моя навигатор Милен Дечев сме решили да караме целият трейлен шампионат за тази година. Евентуално може за някое трофи така да се включим, но ще видим, нали, зависи как ще покаже времето, иначе трябва ще го караме със сигурност. Как премина 2015 състезателния сезон за теб? Направи една равносметка. Добре премина, малко щупвания, повече, така да кажем, опит, добивани и надяваме се 2016 да е още по-добра. В момента наблюдавате Кръстин Заимов от Смилян. Това е един доста атрактивен участник в клас модифициран от районния шампионат на България. Има няколко първи места миналата година в шампионата. Надяваме се тази година му пожелаваме все повече и повече.
никога не се отказва, бори се до край. Участник с голямо сърце. Виждате Кръстин Заимов, който насочва машината. Раздава всичката газ. Прекалено е стръмно, за да успее да го изкачи. Без лебедка. Гумата изчиства каменистата почва. Захваща на здраво. Но, както казах, наклона е прекалено голям. Няма засилка. Тръгва от място и не би могъл да излезе догоре. Крис, виждаме те тук на националната офроуд среща Стара Загора и приятели. Кажи ни за кой път се включваш в нея. По принцип, тази година ме за втори път. Първия път идва да гледам. Тази година и докарах и джипа да се поразходим, да покараме. Най-вече тук ми хареса от първото състезание, като направих. Идвам заради най-вече организаторите, които правят уникално състезание. Както виждате и събора уникален. Много хора, много джипки. Просто прекрасно. И първото състезание тук ми хареса. Карахме с Росен Томов това. Оттам ми хареса и вече идваме тук. За трети път сме тук. Ти си човек с много състезателен хъс. Формата на това мероприятие е малко по-различен, макар и организаторите да се опитват да съчетават от трайл, от трофи. Трасето да е подготвено както и за любителските, така и за състезателните джипове. Кажи ни, наистина такъв формат може ли да задоволи нуждите на всеки един офроуд запалянка? Мисля, че това, както го правят, става разходка с тук барбекюто, с всичко, в принцип може. Мен много ми харесва и както и на много колеги, просто срещата е уникална. Видяхме те, че ти също не успя да се сдържиш пред предизвикателството, така наречения екстрем, който те са подготвили тук до барбекюто. Включи се в него, пусна се в канала. Как премина той за теб? Да, не издържах, влезнах, пробвахме, излезнахме, но най-вече съм дошъл да си правя кефа и да се видя с приятели и нови хора. За пръв път на това събитие се събират над 160 джипа, броят на участниците е рекорден. Кажи ни, когато толкова хора споделят, че страстта си към едно хоби са на едно място, могат ли да почерпят и опита един от друг? Да, могат. Толкова много хора. Миналата година бяха, мисля, че около 120-130 джипа. Тази година са още повече. Над 150 са в момента. Горе-долу така като моите виждане и предполагам, че всяка година моето виждане ще стават все повече и все повече. И ще има много нови хора, където ще идват, защото просто срещата тук е събора уникален. Сега искам да поговорим малко повече и за състезателната година, която стои пред теб. Кои са мероприятията, в които ще се включиш ти? По принцип, най-много основно аз карам в трейлния шампионат. Миналата година карах там. Трейл ми допада и ми харесва. Миналата година завършиме втори в трейлния шампионат на България. И тази година мисля пак да си продължа в него да карам. Също така и някои трофита, мисля, което едно от тях ще е задължително пак за гора трофи. Тук. Това е уникално състезание. И общо взето, където мога и смятам да карам. Също така и както в Сърбия, и ако има възможност тази година и в Евротреяла може да отидем. Замислил съм там една машинка, успея да завърша, може и там да се пусне. Кажи ни за машината, с която сега взимаш участие. Тая машина съм я правил почти сам, с много помощ от страна на баща ми и на приятели. Окачването отпред-отзад е само правилно, отпред е леко надигнато с оригиналното окачване, мотора е сменен и иска да си запазя основно вида и всички оригинални части с много малко подобрение. И това се оказа с много работа, успешна и за сега съм много доволен от нея. Щом имам добри резултати с нея и печелени състезания, завършиме втори в шампионата.
Просто машинката до момента е уникална. Колко време ти отне работата по нея? Горе-долу 5 месеца някъде и отне за сглобяването само на самата машина. И после още 3 месеца само проби и довършителни работи, които направихме и подобрения, докато стане и е приведен в този вид. Какъв е новият проект, който стои пред теб? Основно тръбна конструкция. Още не съм решил какви мостове ще слагам и какъв мотор, но общо взето ще е тръбарка. Ако успеем, половината част и повечето съм ги събрал, ако успеем да я направим ще я пуснем първо на някое състезание, реално. Ще пуснем в прототипа или... Но това вече ще може би една година може и да отнеме този проект. Ако успеем до тази година да я пуснем, както казах, може да се пуснем в Евротрейл с нея. Но това вече времето ще покаже. Йовко Червенков и Станислав Сивков. Сега ще видим как ще се представят. Доста подготвено, с големи агресивни гуми, с увеличен клиренс. Добри ходове, както виждаме. 100% блокаж отзад. Премина без проблем. Качи с лекота от едно от стръмните места. Мотора е голям с голям въртящ момент. 3000 кубика, 150 коня. Това му дава достатъчно сила, за да преодолее препятствието. Включвате се в националния офроуд събор Стара Загора и приятели, с който се поставя началото и на новия сезон за 2016 година. Кажете ни как решихте да дойдете тук и да минете всички тези километри за събора? Значи това започна преди 3 или 4 години, тази страст. Колата ми е нова. Преди това бях с по-нисък модел кола. Просто нямаше смисъл да се участва по такива места. И това е общо взето първото състезание, в което участвам и като събор и състезание пробваме колата. Кажете ни малко повече и за автомобила, с който се включвате, тъй като той е единственият автомобил, който мина с лекота, всъщност канала, който организаторите са подготвили като екстрем за днес. Да, значи автомобилът е с преден заден блокаж, двигател е 120 коня. Нищо особено, но предостатъчно за този терен. От кога работите заедно като екипаж? Ами ние участвахме всъщност само в едно състезание до сега, то беше на Шумен миналата година. За първи път се явихме и де-факто тогава се сформирахме и като екипаж. Той трябваше да участва с момче, но така се случи, че аз бях човека. И между другото за напред сега на Стара Загора трофи мислим да се явим, на Верея трофи също. За първи път идваме на събор, между другото много е приятно, обстановката е хубава. Ще видим до вечера как ще е, иначе... Да, толкова. 2-3 месеца сме екипаж. Общо взето пътя си заслужаваш, който изминахме. Макар че са много километрите, обстановката е много добра. По предварителна информация от организаторите, вие сте една от най-големите групи, които се включват в събитието. С колко джипа и колко човека са тук от Варна? Значи джиповите от Варна са може би близо 20. Всяка неделя във Варна организираме офроуд разходки и оттам още от преди няколко месеца се бяхме разбрали, че всички ще дойдем насам заедно. Какви са емоциите, които ви носи подобно събитие? Ами, аз преди малко изригнах след като успя да се кача. Смисъл, адреналина е голям, особено когато има екстреми, когато успееш да ги преодолееш. Едно различно изживяване. Всеки, който се е качвал в офроуд джип, смятам, че е запознат с това. Ще ви видим ли отново на това събитие тук в Стара Загора? Разбира се, за първи път, но не и за последен. Какво бихте пожелали на организаторите? Да продължават същия дух. Присъстват много хора. Това е може би най-големия събор, който се състои в България. Може би още мъничко трябва да стимулират, малко повече коли да се включват, не само да седят отстрани. Все пак за това сме дошли, всеки да си пробва колата, да се повеселим. Тук наблюдаваме един старозагорски екипаж. Кирил Киров и Емил Марков. Сега ще видим как ще се представят. Опитва се да насочи Киро джипа, за да се опита той също да щурмува стръмния бряг.
Но липсата на блокажи не му позволява да направи маневрата в това тясно място, затова може би се отказва. Това е един много сърцат пилот. Взема активно участие в целият траилен шампионат на България. Участва в клас стандартен и бих казал, че всеки път е на стълба. Още метър му трябва на Янко, малко не му достига на машината, но, както ви казах, той е един състезател, който не се отказва никога, до последния момент се бори, докато разбере, че няма повече шанс. Опитва се Янко да направи още по-голяма засилка, но много е стръмен склона, няма място къде да се засили. Терена е също и много песеклив. Поради тази причина гумата се окопава и не може да извади машината. Този участник също ще се опита да изкачи канала, подобно на Янко. Стискаме му палци, пожелаваме му успех, но при него нещата да минат много по-лесно и гладко, без щети по джипа. Още един опит прави той. Всички зрители на това изкачване подсказват, че той трябва да даде максимално назад, да насъбере инерция, за да може да се изкачи от първия път. Виждате, че това не става толкова лесно. Имайте предвид, че и терена вече е изменен от миналите преди тези участници екипажи. Ивайло Стоянов е още един от участниците в днешния събор. Той е от Пловдив и ще разберем от него защо и как е решил да се включи в тази офроуд среща. Просто много го обичам този спорт и изключително цялата компания е много приятна тук. Времето е разкошно и затова гледам да не пропускаме такива събития, които ни доставят прекалено много удоволствие. Ще продължаваме да идваме всеки божи път, когато организирате такива мероприятия. Прекрасни. Как се запали по офроуда? Принципно от малък така ме влечат моторните превозни средства и така лека по лека с времето реших си купих АТВ и почнах да покарваме все повече и повече и почнахме и тук-там по състезания да се пускаме и надявам се да успявам напред, да имам възможност да участвам доста повече. Би ли направил една равносметка на 2015 година? Как премина тя за теб и кои са състезанията, в които се включи? Аз се включих за първи път в 2015, не бях карал 5 години в Кърджали. За първ път там го свалих АТВ-то от колата, без да съм го карал, без нищо. Там го тествах и видях, че трябваше да се приправят доста неща по него. Сами аз не бях стабилен физически и през цялото лято доста покарахме и се стабилизирах и вече за Гора Трофи бях вече наистина по-достоен участник за състезанието. Само 2 пъти съм участвал в тази година, 2015. Надявам се през 2016 да успея да се включа в повече състезания. Кажи ни какво е мнението ти за този събор и за кой път се включваш в него? Този събор е много хубав и миналата година се включих. И с удоволствие, като разбрах, че ще се състои, веднага се записах. И просто наистина е много хубаво и времето днеска, за това, че се събра толкова много народ и просто си прикарахме днеска една чудесна разходка. Надявам се да се продължи все повече така, да се организират по-често такива мероприятия, не само като състезания, просто като сбирки на цялото общество офроуда. Искам да се сплотяват повече хората, не да се дразними като се ходим по състезанията и по такива сбирки, да се гледаме на слошото и винаги е така да сме задружни всички един с друг. Организаторите са се постарали в това събитие да включат за всеки по нещо, както хора с стокови базови модели, така за хора с състезателни джипове, с АТВ-та, с ендуромотори. Ти днес специално успя ли да получиш своята доза адреналин? Да, добре беше. Имаше малко сняг, така. Смисъл за спортните АТВ-та не е точно това трасето, но много ми хареса. Общо взето се прикарах чудесно. Бях изключително доволен, че минах от всякъде без никакви затруднения в снега, в кълта.
навсякъде. Какви са твоите пожелания към организаторите? Да са живи и здрави, да организират все повече такива мероприятия, състезания, сбирки. Просто много им се възхищаваме, че успяват да го направят както трябва, да са доволни всички и да е весело. Просто страхотно е. Каналът, до който организаторите съвсем умишлено бяха избрали да се проведе събора, предизвика небивал интерес у много участници. Десетки машини решиха да изпробват качествата си там и макар екстремът отстрани да изглеждаше лесно преодолима задача, се оказа, че съвсем не е така. Важното е, че никой не се отказа, дори за миг. Момчетата приложиха различни подходи за завоюването на тази лична победа. Ето, че събитието, най-големия офроуд събор, който се провежда в България, е към своят край. Нека да направим едно обобщение. Да, наистина слънцето вече залязва, събора днешния ден е към своя край. Аз лично като един от организаторите съм страшно щастлив, че ни посетиха толкова много хора. 160 джипа, като не броим ATV-тата и моторите, които се включиха в нашата разходка. Това е наистина внушителен брой машини. Да видиш такава гледка се вижда, както знаете, веднъж годината в последната седмица на месец януари. Така че това е най-големият офроуд събор в България. Днес разходката приключи нормално, проведе се без проблеми. Трасето го направихме така, че да може да бъде преминато дори от най-неподготвената машина 4x4. Така че го направихме за любителите на офроуда. Тук нещата се развиха както се очакваше. Обилна храна, пиване, забавление с приятели. Както видяхте и в така наречения Оряховски каньон, нещата се получиха много интересно. Мъчиха се всякакви видови джипки да атакуват. Стръмното нагорнище, което видяхте, че беше почти непосилно. Дори аз се включих в това заедно с моя пилот Георги Радев, с който участваме в шампионатите на България. Но ние за това сме се събрали, за да ни е весело, да се забавляваме и толкова много усмихнати хора видях днес, всички са доволни, поне това, което чух, така че това ми прави истински щастлив, мен и останалата част от оргата има. Кои бяха градовете, които се включиха с най-много машини? Най-много бройната група това са от град Варна, те държат рекорда за момента. Мисля, че 14 или 15 джипа, не мога да дам точна бройка, толкова успях да преброя. Имаме много участници също и от град Хасково, от град Габрово също имаме голяма група. Пловдивската също не е малка. Въобще от всякъде, от цяла България, от Пирдоп, от Казанлък, от Враца имаме, от Зверино, от Бургас, от Ямбол, да не пропусна някой да ни обидя, от Смолян, от Смилян. Просто от цяла България ни уважават и са ни дошли на гости, а ние като домакини можем да бъдем само щастливи. Ето, че националната офроуд среща Стара Загора и приятели приключи. Надяваме се следващата година организаторите да пожънат още по-голям успех с небивал брой автомобили и смели участници, които да искат да покорят върхове. Така приключи и поредното издание на Офроуд събора под наслов Национална среща Стара Загора и приятели. В него се включиха повече от 160 джипа, както подготвени състезателни машини, така и стокови базови джипове на ентусиасти, които тепърва прохождат в това хоби. Разбира се, нямаше как да ви срещнем с всеки един от екипажите, но се опитахме да ви запознаем с част от по-атрактивните представители на големите групи, взимащи участие в този събор. Надявам се, че сме ви донесли много положителни емоции, повишили сме вашия адреналин и сте се забавлявали заедно с нас. От мен, Деница, чао!